Това бяха две различни дисциплини. Тереза Мей беше напълно права да отложи вота по сделката с Европейския съюз, защото беше очевидно, че там участието на Лейбър, които дружно щяха да гласуват заедно с бунтовниците в собствената партия срещу сделката, щеше да и донесе една наистина разгромителна загуба. Докато това, на което станахме свидетели вчера, беше вътрешно партиен вот на недоверие, който тя знаеше се в обща линия, че би могла да оцелее съмнително комфортно. Просто защото алтернативите за лидерската позиция в консервативната партия в момента са толкова по-неприемливи от нея, пак казвам единствено и само на фона на тяхната неприемливост. Тереза Мей продължава да изглежда като приемлив лидер, но ние говорихме за хора като Борис Джонсън, който е известен с невъзможността си да бъде управляван рационално. Говорим за хора като Джереми Хънт, известен основно с това, че по време на мандата си като здравен министър буквално съсипа националната здравна служба. Говорим за хора, които вече имат сериозна история в своето реакционерство. И все пак все още в консервативните партии има достатъчно хора. Тоест, Мария, това е, как да кажа, това е вот в вота, вътрешно партийния вот, който по някакъв начин щеше да се отрази на големия вот на недоверие. На големия вот за Брекзит. Толкова е сложна за далечни външен наблюдател тази тема и общо взето всички я следят заради Брекзит. Какво всъщност до вечера би могла да поиска отново от Европейския съвет министър-председателката Тереза Мей, които вече някои не се колебаят да я нарекат втората желязна лейди? Та какво би поискала втората желязна лейди до вечера в Брюксел преди вечерята? Тази леди не е толкова желязна, колкото е каучукова, защото независимо от това колко пъти се плъска в стената, отскача от нея и продължава да се плъска. Тя вече извършва ритуални движения спрямо Брюксел. За всички е ясно, че сделката по същество не може да се промени, тъй като тя реалистично няма на къде да се променя. Бяха направени достатъчно изказвания от Европейския съвет и от Европейската комисия, че за това, за което може да се говори, са наистина определени уверения. Ние не говорим за промяна на клаузите, а за вероятно някакви апендикси към тази сделка, в които евентуално да се разпише някакво малко по-силно формулирано уверение, че режимът, пропускателният режим между Северна Ирландия и Ирландия, който е в основата на тази битка и на тази драма, евентуално няма да е завинаги, а временно. Това е всичко, на което Мей може да се надява. Можем ли да го обясним с думи прости? Защото оказва се, че този ирландски възел, да го наречем, е в основата на най-голямото напрежение между Лондон и Брюксел. Какво означава няма да бъде вечно? Какво означава пропусклива граница и така нататък? Сега, този въпрос беше на дневен ред за Европейския съюз от самото начало на преговорите, но много дълго време консервативната партия просто не можеше да се справи с комплексността му. Имаше наистина невъзможност на хората в правителството да осъзнаят пред какво са изправени. Осъзнаха го. На практика става ясно, че не може да съществува твърда граница, като между Европейския съюз и трета държава, между Северна Ирландия и Република Ирландия, защото това ще наруши мирното споразумение от Разпети петък, поради което на практика ИРА, терористичната организация, спря и терористичните си атаки продължили 30 години срещу кралството. Ясно е, че това е един много напрегнат проблем, който не може да се реши по друг начин, освен с практическото оставане на Северна Ирландия в регулаторния режим на Европейския съюз. Нещо, което, разбира се, абсолютно недопустимо, както за коалиционните партньори на Тереза Мей, така и за крайните брекситери. Добре, това има ли шанс в крайна сметка да бъде преглътнато и така да завършим, или ще продължаваме в пълна мъгла до 29 януари, 29 март след това? Не, това няма шанс да бъде преглътнато. Както на практика, всъщност тази сделка не може да се преглътне от крайните тори, защото тя съдържа и страшно много други ангажименти на кралството да се съобразява с
новите данъчни директиви на Европейския съюз, с трудовите права. Изобщо спира идеята на торите, поради която ние стигнахме до Брексит, за рязката регулация на пазара и политиките в Великобритания. Това споразумение за тях не е приемливо на много нива. Първото е ирландското, но след него има и още много.